За община Смолян бедственото положение е отменено в 16 часа. За общините Мадан и Неделино отмяната влиза в сила от 17 часа. Очаква се община Баните също да отмени бедственото положение утре в 9 часа. Обстановката на територията на областта се нормализира. Продължава работата на екипите за възстановяване на електрозахранването. Доставени са генератори за селата, за които отстраняването на повредите ще отнеме по-дълго време. Утре те ще бъдат монтирани в тръвопостовете. Продължава и разчистването на общинската пътна мрежа. Републиканските пътища са проходими, затворен за почистване остава проход Превала. От Пловдив до Смолян обаче се ползва воден маршрут през Девин заради голямото срутище между Бачково и Наречен в района на Юговското ханче. Второкласният път остава затворен и утре. Осигурено е трасе за преминаване на линейки, пожарни и полицейски коли при нужда, съобщиха от агенция Пътна инфраструктура.